Бюлюн, ма трябва да посочи. Те трябваше да се посочи бюлюн. Аз това чакам, батка. Че да старта, Ти дай старта, мам. Мама, виж колко гадо спря тук и му е с тия самарачите. Подгрей малко е, ай ядосай ги малко е. Режи, човек, когато режи. Прекъсвача ударили, чули го? Пачно ударен. Режи, може ли пачка трябва по-получи. Са пачно. Пълно. Не, едното бяга, Да, в това нещо знаеш, че пачето ще ме вземе, просто му казах, искам да видя с колко ще ме вземеш лека. Малко държи, виж. Ама дългото може и да видим. Дълго не може да видим, много не мога да видим.